Здравейте, ето днес ще ви покажа как да си изтеглите GTA San Andreas Cops and Gangsters от сайта за moda.net. Слушайте и гледайте. Влизате в замудата, пишете си логина, натискате каталог игри и пишете GTA San Andreas Cops and Gangsters. Готово. Само 2 седмицата. Натискате върху името и натискате GTA.San Andreas ISO. Натискате GTA зеления autorent файл и натискате ОК. Чакате да ви се изтегли. Аз ще скипна преди това, за да може да стане по-бързо. И така играта ми се изтегли, започвам пак клипчето. Скипнах да стане по-бързо. Сега ще инсталирам. Ето. Установка, yes. Next. Руски. Не трябва да бъде, защото мама ви как си искате. Ще скипна да стане по-бързо. Изчаквате да ви зареди и после и готово зареди. Имате жития, натискате иконката и ви тръгва. Това беше от мен. Гледайте го и чао!